Още един топ коментар. Косата ми е дълга, но напоследък започна много да пада. Ако я скъса, дали ще помогне? Значи, гледай са. Така ще ти го обясна. Гледай на косата си като на едно куче, което расте и с колкото по-голямо става, толкова повече грижа изисква. Ако го гледаш като куче, малкото кученце иска малка разходка, голямото кученце иска голяма разходка. При косата горе-долу е същото. Лошото е, че повечето дами започват да си пускат косата един период, искат някаква такава нереалистична дължина, много често не знаят даже колко дълга искат да им стане, но по никакъв начин не променят отношението и времето, което трябва да се отделя към тази коса. И когато ти свикнеш да си поддържаш косата на едно средно ниво до раменете, знаеш, че на ден ти отнема, да кажем, под 15-20 минути да се грижиш за нея. В момента, в който ти решиш да я правиш дълга, трябва да добавяш още време в графика си за косата. Защото когато ти вече имаш дълга коса, обаче не си удвоила времето за разресване, за сушене, за миене, за третиране, останало същото като на средната дължина, където много набързичко минаваш с гребена, с четката и айде, нали? То няма как косата в един момент да почне да се къса и да пада, просто защото тя е много дълга, ти не отделяш нужното внимание, тя иска да си правиш фрикция на корените, да си я решеш, нали, кръвообращението, да разресваш краищата, да не я опъваш, да не я дърпаш, да й слагаш разни витамини, маски и такива работи. Няма как, само просто искам да е дълга, няма да ходя на фризьор и чудото ще стане. Значи колкото е по-дълга, толкова повече време трябва да й отделяш, трябва да й баеш, както се казва. Именно затова най-доброто решение е именно да си я постригваш редовно, да си избереш една дължина, в която искаш косата ти да не мърда, да не става по-дълга и да не става по-къса, да видиш точно колко време ти отнема, защото една дълга коса тя отнема много повече време, отколкото една къса коса. Единствено е плюс, че мога да я вържиш. И вече ти си знаеш вече колко често всъщност косата ти е нон-стоп вързана, точно защото хем искаш дълга коса, хем ти нямаш време да се грижиш и най-бързо така един ластик горе, една нова и айде заминавай и си я пускаш само като влизаш в банята, децилика. Така че прецени си кога и колко искаш да ти стане дълга косата и отдели нужното време. Ако не можеш, постригвай редовно, избери си дължина, за която можеш да се грижиш и краси града ни. И пак ще повторя, обичай косата си. Айде, това от мен. Чао!